Добро утро! Епизод номер 168 от сутрешното предаване за менеджери. Темата за тази сутрин е нуждата е майка на изобретателността. И нуждата е майка на изобретателността. Това е в противоположност на изобретателността или иновациите, които се раждат тогава, когато има специално създадени екипи за това, това, когато има специално отделени бюджети за това и така нататък и така нататък. Само, че този епизод няма да бъде фокусиран върху иновациите по принцип, а по-скоро върху използването на това и така замисленето около съждението за нуждата от нещо, което ни вистига. И обичайно нещо, което в най-голяма степен не достига в почти всички екипи, с които работим, е времето. Не достига, нямам до сега среща, в която хората да кажат: толкова много време имаме, че имаме излишък от време. Разполагаме с излишни човекочасове и се чудим как да ги запълним. Нямам такъв случай, може би по някое време и ще се появи. Но към момента една от основните нужди, за която хората споделят като нещо, което стои като бариера, за да си свършат добре работата, за да си постигат целите, обикновено, че няма достатъчно време. И аз се замислях сега, добре, щом нуждата, това си е стара поговорка. Питър Дракър също я използва в книгите си като нещо, което стимулира креативността на хората, но тя си е, може би, поговорка стара колкото света, за нуждата, че нуждата е майка на изобретателността. И това, кога се отнесете към собствения си екип, и се замислите от какво имате най-голяма нужда в момента, за да си свършите добре работата и да си постигнете целите. И аз бих се фокусирал само върху времето. И тогава, когато нямате достатъчно време за да случите нещата по възможно най-добрия начин, какво се случва? Аз мога да ви кажа обикновено какво се случва поне при мен. Тогава, когато нямам достатъчно време, за да се подготвя примерно за определена среща, тогава на първо място се отключва един вулкан от импровизация. Тази пауза, естествено, беше така спонтанна и импровизирана, но тогава, когато се появи, появи импровизацията в разговорите, нещо друго трябва да се случи, а то е пълно присъствие в момента. Тоест, тогава, когато нямате достатъчно време за подготовка, всичките сетива са насочени към разчитане на настоящия момент. Свързване, на първо място, свързване с настоящия момент, с хората, и се получава нещо, което не може да се постигне, ако преди него има много голяма подготовка. Ето, това е един от парадоксите за добра импровизация. Всъщност, добрата импровизация, естествено, се получава наистина тогава, когато имате добра подготовка, но в случаите, когато нямате добра подготовка за конкретна среща или за нещо, конкретно събитие, което трябва да бъде случено, тогава това, което се получава, е, че тази изобретателност се появява върху раменете на много силно присъствие в момента и на отпушване на една импровизираност и креативност, която правни други условия не се получава тогава, когато има много време. Така че бих ви поканил да се замислите по какъв начин и нещо друго, това, което много често се появява в разговорите ми с хората, е, че има един огромен прилив на енергия малко преди крайния срок за нещо да бъде случено. И то истински прилив на творческа енергия, получаването на много добри решения, буквално малко преди да дойде крайния срок. Затова дори в някои от екипите това, което ми споделяте, тъй като забелязват колко е силно, това вече да нямаш време, нуждата от време не може да бъде задоволена, буквално трябва съвсем в кратки срокове нещо да бъде свършено и доставено. И някои от екипите създават така наречените soft и hard deadlines. Тоест, не знам как би било най-правилно да се каже, но това са
все едно една изкуствено създаден крайен срок и след това реалния крайен срок. Тоест, ако предположим, че в петък трябва да създадете, да речем, трябва да проведете среща, да презентирате проекта си пред, да речем, хора, които трябва да одобрят финансирането на вашия проект в петък. Ако чакате до петък, със сигурност в последния момент ще ви се появят някакви добри идеи, нали, по какъв начин да представите проекта си. Но ако си поставите изкуствен крайен срок в сряда, този прилив на енергия може да се появи още в сряда, след това два дни да оставите, нали, просто така подсъзнанието ви да поработи и да преспите, да филтрирате всичко, каквото има да се появява. И след това, наистина, при самата презентация, която трябва да се случите, отново да усетите този прилив, извинете, този прилив на енергия, който обикновено се появява малко преди крайния срок. Но нуждата е майка на изобретателността е тема за днешния епизод и поради една друга причина, че времето никога няма да ви стига. Особено тогава, когато в главата ви като пуканки се появяват всякакви нови идеи, всякакви нови връзки, които усещате, че може да създадете, може да направите. Никой няма да ви стига времето. Почти е абсурд, нали, да попадете в тази ситуация, с която стартирах епизода, да разполагате с повече време от необходимото. И поради тази причина, нуждата, по какъв начин може да използвате това състояние на приближаващия крайен срок, да го използвате във ваша полза, т.е. вместо обичайното оплакване, че никога не достига време, всъщност да погледнете на него като на ресурс. Т.е. основното нещо, което всъщност се случва в този епизод, е просто да ви поканя да си промените перспективата и да погледнете на недостатъчното време като на източник на креативност, източник на изобретателност, източник на това да направите нещата, които имате да правите по малко по-добър начин. Защото пък 90% от случаите, когато има недостатък на време или на какъвто да е друг ресурс, обикновено това се гледа като на нещо спъващо и на нещо, което по-скоро не създава добри условия, хората си свърши добре работата. Но тук парадоксът е, че то само по себе си не е нито спъващо, нито подпомагащо липсата на време, липсата на който да е ресурс, а определящо е начинът, по който гледаш. И всъщност това, което прави във всичките тези епизоди, е да ви поканя да погледнете под различна перспектива. Ако нуждата от повече време, първо никой не може да задоволите, но ако погледнете от нея като на източник на креативност, в кои области, или в кои проекти, или в кои части от работа си в момента с вашия екип, може да форсирате и още повече да увеличите тая нужда. Тоест, още повече да съкратите сроковете. И да видите какво ще се случи. Както с примера, който ви дадох преди малко. Ако мислите, че да речем днеска понеделник и до петък имате много малко време, за да се подготвите, да си направите добра презентация, съкратете двойно времето. Да видите какво ще се случи с креативността ви. Интересни неща могат да се случат и то най-вече се давам сметка, че човек наистина не знае какво може, докато не опре този момент, в който няма друг избор, освен да може и да изгори всички мостове, да изхвърли от главата си план Б, С, Д и така нататък, а всъщност да се фокусира само върху това, което непосредствено предстои. Така че замислете се по темата. Сега целият епизод мина върху липсата на време, което е едно от най-честите споделяния, които виждам, но естествено това може да го се замислите върху липсата на бюджет. Т.е. ако имате хикс бюджет за свършване на нещо и той ви се струва много малък, замислете се какво бихте свършили, ако имате хикс делено на 2. Такъв двойно по-малък бюджет. Как бихте погледнали на настоящото си предизвикателство? Това е за днес. Ако нуждата е майка на изобретателността, увеличете си нуждите, т.е. форсирано намалете ресурсите, които имате за решение на определени казуси и вижте какво ще се случи. Хубав ден, ви пожелавам и до скоро.